Важен въпрос за българите в Германия, които взимат помощи за безработни. Могат ли да работят нещо допълнително? Ако да, за колко пари на месец? И втори важен въпрос за българи в Германия. Ако взимат социални помощи, могат ли да работят допълнително без тези помощи да бъдат намалени или спрени? Отговорът е хубав и положителен. Остани с мен. Проблеми с данъци, пари, на Силвия се обади, проблема ще се разреши и за него забрави. Когато получаваш борса в Германия, има две важни неща, които трябва да спазиш. Първото е да показваш активност, че си търсиш работа, предложенията, които ти пращат, винаги да ги взимаш на сериозно. И второто нещо е, ако искаш да работиш, това е позволено. Здравейте! Аз съм Силвия Николаев, икономист.